Замислили ли сте се до сега? Защо клоуните в цирка винаги се препъват и падат по манежа, когато искат да разсмеят хората? Има си причина. Всичко започнало с един клоун, на когото никой не се смеял. В цирка всичко вървяло прекрасно. Имало тигри, лъвове, слонове, акробати и балансьори, даже шеф на манежа, облечен в червен мундир. Когато оркестърът свирил или животните изпълнявали номерата си, всички ръкопляскали и се смеели. Ала щом излезъл клоунът, никой не се забавлявал. Виждаш ли онова момиченце на първия ред, казал му веднъж шефът. Казва се Анджелина и голяма шигаджийка. Ако успееш поне нея да разсмееш, ще ти купя захарно петле. Клоунът, начервил носа си с боичка, излязъл пред публиката и заразправил смешки. Но Анджелина не се засмяла. Един от слоновете го залял с вода от главата до петите, но момиченцето дори не се усмихнало. Тогава клоунът се ядосал и решил, щом зрителите не му се смеят, ще престане да бъде клоун и ще стане чиновник. Тръгнал стремително към изхода, но не щеш ли препънал се в развързаната връзка на обувката си и Анджелина се заляла от смях. Безполезно е да се смеете сега, вече не съм клоун. И клоунът настъпил крака си и пак се препънал. Този път си ударил носа. Е, сега вече цялата публика пихнала да се смее. А значи все пак съм смешен. Май ще си остана клоун. И клоунът останал в цирка. От тогава винаги, когато излизал на манежа, той оставил връзката на обувката си развързана, настъпвал я, преструвал се, че си удрен носа и карал зрителите да се смеят. А Анджелина се смеяла най-високо от всички. Така до ден днешен клоуните винаги се препъват, когато искат да разсмеят хората. И не знам защо точно това им се вижда толкова смешно.